Мой гост, следващата ми гостенка, между другото, също е абсолютно на ти с технологиите и социалните мрежи. Със същата лекота сменя и стиловете, и жанровете в света за музиката. За нея няма невъзможни неща и височини. Предлагам да си припомним едно нейно изпълнение, с което разплака журито на като две капки вода. All my colors for you. Take my love, I'll never ask for too much. Just all day you are and every day that you do. I don't mean to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I don't wanna come back. This passion inside came straight from myself. There's no other hope. Здравей, добре дошла, казвам на Софи Маринова. Усещам, че се вълнуваш, когато гледаш това свое представене като Уитни Хюстън и приключението като две капки вода те първо отново ти предстои. Да, добре заварила. Много се радвам, че съм при теб. Наистина се вълнувам, когато ги гледам тези изпълнения. То аз винаги си намирам грешки и винаги се си викам, че може и по-хубаво, и по-хубаво. Но това е добре за един изпълнител да си бъде критичен към себе си, защото наистина така пък прави много по-добре нещата. Но наистина се вълнувам, че и отново ще бъда в капките. Те са наистина страхотни. Много се забавлявам там. Абсолютно целият екип с такава любов те обгрешат на фризьори, гримьори, стилисти, водещите. Те са толкова... и не само към мен, абсолютно към всички, толкова с любов ни обгрешат, толкова внимание. То просто не мога да не се раздадеш и да правиш музика и танци на тази сцена. То е толкова хубаво и интересно. Кажи ми образа, за който най-много се мечтаеш. В този сезон конкуренцията ще бъде по-бясна от всякога. Най-добрите от най-добрите. Тежката артилерия ще трябва да изкараш. И само и гласове, и шоумени, и артисти. Много хубави са ни подбрали тази година. Много се радвам, да, че така ще бъда, нали, вече навън. Така може да се каже, че сме си на работа. Нали, ще се забавляваме. Но пък, как да кажа, винаги е било в това предаване. Аз затова харесвам Маги Халваджан за това предаване на капките. Никога не са имали такива интриги, жълти неща. Те вътре са всичките толкова с любов се отнасят един към друг. И може би това е силната страна, защото, както казваш ти, всеки знае колко си е силен и колко си е възможен в това, което прави. И може би за това ги няма и тези клюки и тези жълти неща. И всъщност ти до някъде ще се състезаваш и с самата теб. Софи, да. Хващам се за това, което каза, че като две капки вода ще бъде някакъв вид работа и ще те изкара от тази изолация, в която беше. А дотежа ли ти пандемията? Как живя през тия месеци? Началото, като се появи, нали, миналата година така коронавирус, нали, затвориха ни локдаун, нали, и първите 2-3 месеца, нали, 4-5-6 месеца минават. И аз викам, ох, колко ми е добре, как хубаво си почивам, нали, оставаме това настрани, че хората, нали, боледуват, че бизнесите всичките спряха, нали. Но като цяло на мен ми дойде много добре. Обаче това вече продължава много-много време. Вече, както се казва, и спестяванията намалиха и вече няма и не се издържа. Така че сега се надявам вече от март месец, нали, всички говорят, че ще тръгнем на работа, ще се завърти колелото, нали. Какво правихте в къщи, Лоренцо, когато ми гостува преди няколко седмици, каза, направо вече не издържам, полудявам. Подивявам. Така си изразих. Даже така сме направили, че почти всеки, ние като това филмчето Симба, нали, двете хиени, къде си говорят, викат, искам пространство. И вие ли така? Да, и ние така. И почти всеки си отделно си живее. Гринго отделно, аз отделно, Лоренцо отделно. Всеки си е сам, виждаме се тук, таме някой път направя някоя вечерка, викна ги. Елата си хапна да си пине. Те доволни. Те и двама лъвове в къщата. Стрелец, огнени зоди
И считай какво става. Верно, всеки си има, иска своето лично пространство, нали? Но като цяло, ние сме си добрички един към друг и се разбираме. Те също могат да си готват. Те също са добри. Поправят се. Поправят се, да. Много са ми добри лъвчета. Какво обичаш да готвиш, Софи? Аз съм повечето по българската кухня. Примерно специалитети не мога. Ето, примерно, много пъти ми се обаждат в черешката на тортата да отида да сготвя нещо. Айде? Ма то ще е такава излагация от моя Защо? Страна. Викам, не дей, викам, Манчо, тук да ме каниш сега да готва, да ми гледат, викам тук колко съм несръчна. Но по принципа мога, нали, боб да си готва, пълнени чушки, свинско с зеле, мусака, е такива неща мога да приема. Ма вече тия модерните по-така храни, да ги украсявам, да ги правя, не мога. Предпочитам да си да на ресторанче, да си ме поглеза, да си хапна, на мен да ми се сервира. Понеже в момента зад гърбовете ни върви парчето, което направи с твоята майка Мария. Ма ти са толкова сладки, майка и татко. Много, майка ти и татко ти. И татко ти имаше на скоро рожден ден. Да. София, на такива големи празници, по такива поводи, как празнувате? Готвите ли си, майка ти, учила ли те на нещо? О, ние сме голяма фамилия, голямо семейство сме и сме много единни, нали, цялото семейство. И това се дължи на майка и на татко, както казват корените. Нали. Много е важно. И, нали, докато са ни живички, ще се събираме, как вика майка, че като си да един от нас вика, после вика, нема и да се потърсите. И го има тоя момент. И затова, като са си живи и двамата, и се събираме. Аз затова сега си направих и този клип с майка, тая песен. За спомен да си ги имам. Те са толкова мили. Ми татко сега оня ден направи 75 години. То никъде не те пуска да празнуваш. Викаме ми, ние сме голяма фамилия, внуците много, снахите, братя. Нали, викам, как ще го направим? Викам, значи разбираме се. Събираме се, нали, на майка и на татко в апартамента. Правим там кюфтета, кебабчета, картофени салатки, зелеви, кисели, това, онова, хапка, пивка. И викам, едните влизат, другите влизат навън. Едните влизат, другите влизат. Музичка лекичко. Ама той татко толкова щастлив, толкова се зарадва, че по някакъв начин успях да му направя празник, нали? На кой от двамата приличаш повече? Не говоря визуално, говоря като характер. Като характер на татко. Даже ще се смееш. Значи, имам си женските хитрините на майка, нали, тия ревностите, нали, тия женските геволики към мъжа, как трябва да правиш, какво трябва. Но като цяло съм на татко, душинка. Нали? И майка вика, метнала си са на баща ти, вика, некой път вика, такива простоти и говориш. Вика, ма ти когато е нещо лошото на татко, нали, ма каквото е хубавото на мене, приличаш, мамо, нали. То винаги го има този спор, нали, родителите се викат, когато е нещо лошото, нали. Прехвърлят си топката. Любовта към музиката обаче, от кой от двамата си? От майка, от майка идва. Музиката, тя много хубаво пее, даже тя тук вече е на възраст, вече има си болести, не е показала толкова в песента как пее, но на младини аз имам същия тон на майка, абсолютно същия, като нейния глас имам. Даже и братята ми са музикални, но цялото семейство са музикални, но са оставили тая работа на мен, аз да я върша. Сега, като заговорихме за пеенето, не знам дали си чувала какво е казвал в тази връзка Коцето за тебе, обаче аз ще ти цитирам дословно. Когато Софи Маринова пее и боговете мълчат, предлагам ти сега да видим нещо, което той специално записа за тебе. О, благодаря. Софче! Толкова много те обичам. I love you! Знам, че ме разбираш английски, ние много силен на двамата. 21 милиона гледания. Какво е това нещо? Брутално. Просто благодаря ти. Жесток успех постигнахме. Поздравявам ви всички. И едно предизвикателство към тебе. Изкарай го това мощния глас. Изпей нещо. Готвим е така за всички. Пираманге конкоро месерома ночево. Коцето, такава хубава душа. И наистина дуета ни, аз съм, нали, се шегувах, когато го направихме. Изкърти.
И когато го направихме, аз викам, Коце, двата гласа много ни обичат хората. Дай да си направим за спомен, викаме на песен, така песничка. И вече минава един месец от клипа и Коце така, каква песничка, какъв рейтинг направихме, аз овче. И се радваме и двамата много на успеха на песента. Да ви спея ли нещо? Да, четеме, да, помоли, да. Предизвикаме. Какво да изпея? Нещо твое. Хайде, да лези малко, ще изпея. Айде. Саерома да е Eba krencinen ame çororo dural beşava ha daye saeroma daye babo saeroma oçave saeroma daye babo hey ederlezi jurjev daye saeroma daye. За всички зрители беше това с много обич и много любов. Страхотна си, Софи. Готова си, не за капките, не знам. Наистина. То рано го нема много толкова, ама добре. Мислила ли си, въобще някога минавало ли ти е през ум? С какво щеше да се занимаваш, ако не беше музика? О, много пъти съм си мислила по то, нали, въпрос. Даже, нали, оня ден така се засекохме с колегата Веселин Маринов. Mm-hmm. И сега си говорим, нали, за пандемията, това онова, как я караме, нали, дъръбъра, това онова. И Веско викаме, оф, вика, чуда са какво да работя, вика, освен да пея друго, вика, и аз съм го мислила, вика, освен да пея друго, не знам, вика, нали, да правят, се шегуваме, нали, такова през смях си говорим, се базикаме. И да ти кажа, ви, как съм се виждала, сигурно шала съм се, нали, да имам 4-5 деца, да си готва, да си пера вкъщи, да си бъда домакиня. Аз така се виждам, ако не съм била, нали. Ще, сигурно щях да бъда майка на 4-5 деца. Добре, за втора не си ли мислила? Някъде прочетох, че даже конкретна мечта имаш да е момиченце, да го кръстиш на Преслава, да, с която сте толкова близки, беше ти кума на сватбата. О, да, и даже на рождения ми ден, нали, то не можехме да се събираме. И с Преслава, лайф направихте. Да, лайф си направихме с Преслава и с Павел, нали. Аз и Гринго и Лоренцо си седнахме, вечераме. И даже в един момент и лайф си направихме, много хубаво се получи, се забавлявахме много. А Преслава е много хубав човек, много добра душа има. Не знам, но в нейната компания се чувства много добре. На нея ли споделяш най-големите си тайни? Не, нито не. Тя на мене, нито пък аз на нея. Ние си говориме въобще съвсем за други неща. Повечето като че ли за музика си говориме. И аз обичам да общувам с такива музикални хора. Особено по темата, нали, за пеене, за музика, за идеи, за такива неща. И чисто по-женски, тук там е, пуснем си некоя лавче, нали, некоя клюкичка, това, онова, нали, са, жени, какво да ти кажа? Като каза жени, утре какво ще празнуваш? Свети Валентин или Трифон за Разан? Ма то едното върви с другото. Да. Не, не знам, при мен е така. Има си един цвет на масата, така. Има си и любов, има си и цветя, всичко, всичко има. Ми, да. Ако ми позволиш една закачка към теб, защото знам, че едно време имаше хоби да събираш шишенца от парфюми. Да. Ако любовта е аромат или парфюм, какъв би бил? Без марка, миризмата по-скоро. Какво роза. Българска роза. Българска роза. Много хубав аромат. Аз наистина много обичам. И много така неща аз имам, където си ухаят като роза. Червената роза. Така че би го определила на червена роза. И то българска. Пожелавам ти утре един голям букет от червени рози и успех като две капки вода. Благодаря ти, че беше мой гост. Продължаваме напред. Ето какво предстои. С нея винаги е топло, Гергана Малкодавска в Вкусът на историите.